Челенджър представи на Агритехника най-мощния верижен трактор, който някога е произвеждала – модела MT-875E. Той развива максимална мощност от 640 конски сили. Оборудване с 12-цилиндров 16,8-литров двигател AccoPower. С помощта на ходовата система Mobile Track, тракторите от серията предават повече мощност към земята и осигуряват на напредничавите земеделски производители и предприемачи по-високи нива на производителност и ефикасност. Компанията модернизира отличените с множество награди самоходни пръскачки Rogator 600, като ги оборудва с двигател, отговарящ на стандарта за емисии Tier 4. Новият модел RG 600C беше представен за първи път на изложението Агритехника. Кабината от категория 4 е носител на множество награди. Последният приз, с който беше удостоена, е отличието най-добра земеделска практика от изложението си има 2013. В Хановер бяха представени и самоходните пръскачки Rogator RG 700 с вместимост на резервуара 2650 литра. Те са снабдени с задвижваща система Smart Drive 4x4 с водещи за този бранш характеристики. Операторите се наслаждават на по-гладко придвижване, по-малко износване на стрелите и по-прецизно полагане на препаратите и торовете при всякакви условия на обработваемия терен.